Миром Господу помолимся, Господи помилуй, о свещи мире спасение душ наших, Господу помолимся, Господи помилуй, за да се освети тая вода, чрез силата, действието и сизето на Святаго Духа, Господу помолимся, Господи помилуй, за да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Тройца, Господу помолимся, Господи помилуй, за да бъде тая вода лечителна, за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу помолимся, Господи помилуй, за да и се изпрати благодата, избавлението и благословението Йорданово, Господу помолимся, Господи помилуй, за да ни направи Господ Бог синове и наследници на своето царство, чрез причащението и поръсването с тази вода, Господу помолимся, Господи помилуй, за да се избавим от всяка скръб, гнев, беда и нужда, Господу помолимся, Господи помилуй, Божите раби, Стоянка, Татьяна, Роза, Ели, Боряна, Моника, Мария, Първолета, Елена и сродници, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, защото си милостив и човеколюбив Бог. Затова прославяме Тебе, Отца и Сина и Святаго Духа, сега винаги и во веки веков. Амин. Господу помолимся, Господи помилуй. Твоята истина да възрастват в истинска справедлива православна вяра и благочестие, направи сърцата им послушни и ги изпълни с любов към родители и близки. Запази чистотата и целомъдрите им, укрепи волята им, за да бъдат прилежни в занятията си, изпълните им задълженията си. Прати им ангел, пазител, за да ги предпазва от различни съблазни, от всякаква опасност. Скулптури добри, ако подай ни грия.
Приказки цудни, с герой добри, песни забавни, рисунки и смях, моята детска градина, декари, приятели добри. Ще спия чашата в ръце, а ти с усмивка на уста ме грабна с майчина любов и аз усетих топлината към този дом за мен е нов.